Ama flor, как se casam? Dobra. Как беше името на канала? А? Ало, върнах се. Добре, лав мега. Видях лама в мега сити за пръв път в живота си. Бързо, бързо, бързо. Мега сити до къщата, до там. Ще убия. Ага, ел болза. Бягай, бягай. Ето е ламичката ми. Бързо трепаме. Так ще го трябва да бъде. Мъртво е, мъртво. Диди го е плей. Трябва ми материал, трябва ми материал. Строй, строй. Хоби съм да знаеш. Дай реди.
топът няма да позволя това да стане. Или така. Какво? Виждам го. Материали. Къде искаш толкова? Добре. Това е по-добре. Глайдър с дисковете на отбор. Ама не шарения стайл, това за квестовете. Мина ли? Аз за това мина. Нека взепам. Бързо, бързо. Ой, аз съм на помпа вече. Момчето е мъртво, ако не ми скочи. А, как ли тебе? То как го чувам, ходи като Камила. Много да дойда. Добре. Пробвам да избягам. Стиля ли? О! Футфо! Боже мой! Готвим. 46? Дай рейди просто.
Kako je to da legneš u sne, to ne mi je dobra. Давно то упад да оцелеем, защото много ме изнервяте. Свелия. How should we go? Let's break him up. Fire. Passion. Идвам. Хора има ли на теб? Да, аз проверявам като скенер. Бре, ако искаш може да отидем в Мега Сити. Само да намеря помпа и... Да. Не, аз искам хавок. Дай да вдигнем флага. А! Hit. Nice. Hey, she got him. Искаш ли чок спош и слаб джуз? Чакай, тук ще ти даде... О, не. Нищо. Похабих на празно тази чок спашка, защото нали ти подава. Хотел да накарай. Айде да тръгваме. За мега. Тук има ли ключове? Спа ключове. Одием. Вземи го. Изтръвам се на гейзера.
какой дождь готова? Да. Бьем босса. Ох, дед. Айде, стига сте спамили ботове. Гледи. Рихме дни. Ха-ха. Лула, предай за теб. Отивам в сейфа. Ще имаш и митик помпа. Още един лила предай. Я да видим а тоя чест. Хей, снайпер. Не, благодаря. Wait. Да, я звучу. Това май ще е победа. О, NPC. Дронове. Ела в моторчето. Да. Нашия приятел. Потом, какво там взето начинеш? Okay.
хора, ако прейте. Да знаеш Степко, това е Марко. Не го питай. Ще видим. Какъв е то Рик и Морти, бе? Ай, сега ще го клипнам, бро. Сега фри, фри, хай. Рик и Морти, де. Ку! Идвам. Да, идвам! Не, говоря на майка ми да заключа. Ара, е сега. Ало, че отеля ме. Окей. А не ти разбера ли какво става? Как ме към я аккаунта? И вчера съм излизали в аккаунта. Ало, тука съм. Браво! Стеф, Али! А, такова. А, да знаеш, може да гледаш, да гледате лайв стрима. Кога, къде, как? Еми, Стефко да ви каже. Аз сега не мога, защото мама ми за телефона. Да. Марто май го знае, той ще ти каже. Те вчера са ми влизали в стрима, ама аз съм си сменил паролата в 2 часа, когато съм бил още на училище МБ. Ще не, буквално пишеше, вчера в 10 часа пишеше 7 часа гол, че е играл някой. Някакво пишеше, не, всъщност беше 11. Пишеше, че някой е играл преди 7 часа. Ама 11:30 някакво. Значи те са на мисля, аз защо съм бил на училище. В 3 е играл някой. Как ми идва да ги напсувам? А ти какво си направил? Качил си нещо? Да, без игрех си качих някакъв вирус, там си качвах уж CS, само то не било CS. Какво ще се оправиш ли? Сори. Ама Максо, знаеш ли какво е странното? Те са имали достъп до Steam и до всичко, абсолютно всичко. И са взели само Fortnite. Стефко, сори, май няма да мога да те резна. Ако го ще оцелея. Търся втория. Да? Не знам за какво ми е да взема само Fortnite. Този има хубави неща. Много добри оръжи си има. Освен ако те ревайвна тука и ти се върнеш в зоната. Ох, помислих, че умирам. Арабе! Не мога, стреляме още някак. 79? Арабе, каква е тая кокошка? Де? Много тихо пътувам. Да, наистина ли? Има дул песен в Spotify, затова съм много тихо ви чувам, мама. Зали най-тихо го чувам. Down in Ohio. Bitches. I just said my deep. Down in Ohio. Sad like Ohio. Down in Ohio. Sad like Ohio.
Još te. Aj, leko, hajo, naprotiv. Aj. A, nogu nazad. Ako iskaš ne otivaj, tako mrah na arena mi nalepat. Marто да каже. Просто убягай за кръга. Защото след тази зона ще ти взима много кръв. Май 5 или 2. Зависи. Не. Той при нас беше така едно да взима на арена. И после 5. Али ти сте тейтваш ли? Сега ще не ги спрятам. Един на мен помощ. Зипъпъм. Гет азист? Не. Кой спами тебе? Та има пулс ракъл. Помощ! Спус райфали! Идвай! Помощ! Бързо! Има пулс райфал! Уби го! Не! Макс, пърни се по-добре. Масо, как ще умреш от тери ние гърба? Не знам. Мама, Марто, ти стрима ли гледаш, бе? Не, аз такова спектетва. Не. Не знам. О, Марто е първи лева. Лева, не съм след. Искате ли на китайския мап едно по ноги? А? Хайде. Ето го, китайския мап. Марто, гледал ли си Dead Inside? И не, ето. Песен. Тая. Тон. Напиши Dead Inside просто и ще чуеш. Хора, спрете, моля ви, защото ме дразни вече то танц. Али? Браво. А? Ти не много танцуваш, Макс. Да, преди. Ама Стефко напоследък само то танц ден си. Dead Inside, Марто, напиши Dead Inside. Много добра паша. И шакайте всички да влезнат. На мен, на Стефко, на стрима не е влезнал Стеф. Как му е... Аре да преснавам с това. Добре, всички сте тука. Стефко ще дойде. Не бийте Стефко. Крак! Дет. Оооо! Искам да видя... Не мога да видя инстант реплея. Защото убих Али, ама ти не си гледал боя. Това май ще мога да го видя. Ако не умра, де. Презареждай! А? О, контролите са ми различни даже. Хухо, старите ми контроли. О, трябва се стегна, значи. Марто, слушал ли си You and Me? Не. Брох! Това Азалиба, тарара, You and Me. Не мога да ти го изпея, трудно е.
партии. Бро! А, давай! Хитни! Свинья мрасна! Кырка! Эй, бог! Я гледам инстант треплея. Леле на Стефко колко му е красиво графиката. Все едно на петичка, али? Мато, Марто беше на две! Да, издани се тежко, слабак. От мат спонше ме пикекс в жената. Окей, някой да фрикилне, за да имаме инстант реплей и да ви казвам какво се случва. Бързо търсете Стефар. Знаеш кой ще съм. Аз съм добро момче. Аре, стига бе, брат. Ага. Обаче интерес. Кой е сто чук? Майка ти. Беше ясен от чук. Е, врей. А! What? Даже не могу говорить. Точно! Ах, колко си мазен! Мазна кобра. Защо не ме хилна? 111. Как убий Стефку для Мистера Трофея? Мазен! Мазен для Мартинка. За что не мне хилно? За кого-то хилно. Пик биг под, докато не дойдешь. Добре. Минус 116 на Барут. Барут мой мъртъв. Угу. Май. Надежда! Ама без гърбен е Марто. Защо си отпред? Защо си отпред? Имаш пам! Брат, не мира ситва! Да, брат. Спасиш чудото. Али, той е в тази къща. Аз съм много сред. Знам го. Той е в тази къща, фъгача. А факъп, като си на джойстик, те движи автоматично. Буквално гледа към пода. Бишано, Марто, това слушал ли си го? Али, просто го уби! Али, просто го уби! Оф, добре, намалям. Мишану! Бързо! Търсете Стефера.
Показа, че може да ни е фри кил. Ето го. Уби го. Леле, какъв спамер и не го уби. Най-накрая. Дама чух 50 милиона патрона. Без гърбени сплитове, да. Баци ги я. Я да видя на реплея. На реплея. Да покаде ли Дани от малавите? Не, но си. Чайте, хора, аз трябва за малко да лефна, чухте ли? Не. Поканете ме. Не. Ама! За кой ме гърб? Кой ме търпа? Ари! Али? Хора, искате ли 2-2-2? С кой? С едни. Дани от Малавите с 5 човека в лоби, ако джойнем. С Стеф... Не, 4 човека. Значи сме перфектни, ара, идвай. Ако не искаме. Не, аз няма игра 2-2. Няма да бил. Ало, Дани. Аз по Дани. Джуйнете. Покани ги всичките. Чакай. Да, добри са. Да, добри са. Не. Никакъв шанс. А? Не ги хваля, бро. Не бе, не бе, говоря за другия. Инвелюс. Инген. Хора, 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 лефнете от партито и джуйнете при мен, чухте ли? Не бе, ла, защото един от
в обито е АФК и няма да летне, аре. Стефо, спри. Ако искаш спирай стрима, никой май не гледа вече. Чули, Стефко? We've had so many different Fortnite